любимите ми ръкавички. Само че няма да има ремонт този път. Ще има удоволствие. Здравейте, колеги! Ще продължим пак на тема Порше. Надявам се да не ви е омръзнало. Този път също се надявам да го разкажа така малко с приповдигнато настроение, тъй като това е любимото ми Порше и ще ви обясня защо на мен ми е любимото Порше от всички варианти, които до сега съм ви показал, пък и от тези, които ще ви покажа в други видеа. Днес ще си говорим за Порше пак 911 Carrera, но 996 заводски инициали. Сега специално това е кабрио и се произвежда, мисля, че от 2004 от 2000 до 2004. Добре, направо по темата, защо това ми е любимото Порше, така да се каже. Този специално 996 кабрио, това кабрио специално е с атмосферно пълнене двигателя, няма турбо, 320 конски сили, приблизително 3600 кубика, както и на по-новия модел. Пак е боксер, пак е 6 цилиндъра, но сега за спортни характеристики да говорим. На мен лично точно за това тази кола ми е любимата, тъй като има достатъчно мощност, същевременно не бих я нарекал силно подчертано спортна за времето си. Е било доста прилична, нали, и коне, и 5,2 секунди от 0 до 100. В момента усеща се една тромавост и така доста, да кажем, примерно някои по-така напомпани и BMW-та и Audi-та без проблем могат да я задминат в градски условия, пък и извън градски, могат да и се опънат без никакъв проблем. Но тези коне на мен лично и тази пъргавина ми е напълно достатъчна за ежедневна употреба. Същевременно има една, как да ви кажа, едно плавно, по-мазно движение в цялата система и в управлението на волана, и в спирачната система, и в предавателната кутия. И това, което ги има при по-спортните автомобили, това рязкост, този стрес, който го има, тук го няма. На мен лично ми е страшно приятно и релаксирам, ако мога така да се изразя. Аз лично релаксирам в този автомобил. Това нещо може да се ползва денонощно, как бих казал, много по-подходящо е за българските условия с дупки по пътищата, нали, лоши пътни настилки, с разни пракчета. Ако трябва да паркирате, много по-удобен вариант е. Сега ще покараме малко, за да се опитам да ви преразкажа наистина чувството от това какво е да го покараме. Ще се разходим да изпиеме по едно шкембе с чай, тъй като сме на работа и след това трябва и да я измия, малко е мръсничка, така че няма да ни се сърдите, но и това, което и Дел и другия човек от екипа си говорим, така искат същевременно да наблегнем за по-конкретно и по-твърдо мнение по въпроса да я купим ли, плюсове, минуси на една кола, чупи ли се, не се ли чупи. За мен тези неща са адски относителни и има адски клишета при покупката на кола втора ръка. Никога няма еднозначна истина. Много е важно да си намерите автомобил в много добро състояние. Ако не е в добро състояние, да е на добра цена и да си го стегнете. Специално този автомобил, както казах, 17 на цолови джанти, достъпни са гумите, достъпни са дори, ако щете, накладки, спирачни дискове. Много по-адекватен е за поддръжка и е много по-достъпен, така че ако имате
влечение и страст, не се мислете, че не е недостъпен, например, автомобил за 15-20 хиляди лева. Бихте могли в един такъв диапазон, специално за този е малко трудно, защото е малко специфичен, има специални пакети, цената му ще започне да расте, но нещо близко до този бихте могли да си закупите и след това адекватно да си го поддържате с хубави части, ако щете и са алтернативни части на много поносими цени. Примерно смяна на спиратни дискове, примерно предни е 400 лева. Хубави дискове. Оригиналните е двойно, но оригинални дискове от Porsche. Смяна на накладки в сферата на 200 лева. Така че съм убеден, че ще ви свърши работа, ако решите да извадите някакъв бюджет от 20-30 хиляди лева за съвременен автомобил. Този е по-старичък, но е изключително здрав. Ще си ги говорим тези неща. Дайте да покараме. И ще може да направим едни по-хубави снимки на Витоша. Днеска е ден, в който трябва да раздвижа този автомобил, тъй като трябва да се карат редовно. Редовно, разбирайте, поне 2 пъти в месеца трябва да се раздвижва, да се припалва. Това е важно, за да технически да не скапем нещо по двигателя и по предавателната кутия. Това не е спорт, типичният съвременен спортен автомобил, с който може да усеща се вече наистина съвременната технология в автомобилостроенето. Същевременно мен това, което много ми харесва, аз наистина съм любител на по-механичното усещане. Всичко вътре е много по-механично. Имате връзка буквално с управляващите колела. Звука, който вътре е в автомобила е страхотен. Чувате си всичко от мотора. Има прекрасен звук този боксер. Лично на мен ми доставя адски удоволствие. Знам, че същевременно, нали, да кажем едно Audi RS ще ме сцепи от всякъде, ако примерно решите да правите някакви глупости, които не ви съветвам. Това мен не ме влече. Ако отидете на писта да покарате спортно, гарантирам ви, тази кола ще ви хареса много, но има наистина много по-съвременни коли, които са много по-зверове и така нататък и така нататък. Интересно нещо е, казах и 17-солови джанти. Предните гуми са малко по-тесни от задните, независимо, че автомобил е 4x4. Това е така при тези модели на Porsche и не му пречи това нещо. На автоматика в града е безспорен. Само си наблюдавам, мога да карам по-рязко, не мисля за нищо друго, освен волана и спирачката. Лично аз предпочитам ръчна предавателна кутия, но много по-рядко се срещат. Повечето от тези модели са с автоматик и по принцип хората, които могат да си ги позволят, повечето от тях предпочитат автоматичната предавателна кутия. Този автоматик е изключително здрав. Вече 15 години няма абсолютно никакви проблеми с това нещо и съм си говорил така с човека, който поддържа колите, правили сме и видео с него. Значи, той казва, тази кола ще надживее дори и най-новата ви кола. И съм склонен да му вярвам.
това е стария автомат, трябва му малко време да помисли, наистина, замисля се и чак тогава стартира. Не е като при по-новия действително, но като си свикнете на колата, ето може да си я поддържате в обороти, има си тяга като на абсолютно съвременен автомобил. Същевременно мен лично наистина ми доставя удоволствие от, как да ви кажа, наистина се усеща механично. Карал съм този автомобил на дълги разстояния. Просто не изморява, зарежда и с адреналин и с чувство, просто усещате целия път от до. Сега ще излезем на спокойния, хубавия път. Това не означава, че ще превишаваме скоростта за движение, но ще ни бъде по-спокойно, по-малко автомобили и ще има около колата природата, да се насладим на природата. Автотуризъм. Просто когато сте зад волана, усещате едно, как да ви кажа, контрол. Ако покарате повече от този автомобил и му свикнете, усещате наистина един контрол. Има опасност от поднасяне, ако има запрашеност по пътя от вода, от такива неща. Въпреки че имате, бих казал, пак по нищо не отстъпва системата ABS-а. Когато имате и добри гуми, това са възможно най-добрите гуми. Няма да споменавам марка, но тествали сме различни гуми. Тези са възможно най-добрите за ежедневна употреба, разбира се. Този автомобил е ходил на Нюрбургринг. Не е от, пак казвам, типичните спортни автомобили, но е удоволствие на писта, е страшно удоволствие да карате такава кола, но тогава пък ви се приисква да карате съвременен спортен автомобил. Затова ще направим едно отделно видео. Има такъв истински звяр. Но тук се усеща за човек, който така не държи да има някаква супер бегачка, тук се усеща истинска спортна натура. Същевременно се усеща комфорт. Много по-плавно се случва всичко. Същевременно това, което ви казвам, мен любимото ми е, механичните неща се усещат в автомобила. Много по-първично е. И звука от мотора е много по-първичен. Същевременно искам да ви кажа, че тази устойчивост, която има, аз лично мога да си позволя по-рискови неща в завой, в такива неща. Автомобил е адски устойчив. Сега като минем на малко по-хубава пътна настилка, мога леко да натисна. Няма как да усетите. Това е все едно да се учите да карате автомобил от някоя електронна игра. Няма как да стане, но действително ви гарантирам, че ако имате възможност и покарате това нещо, ще ви е страшно приятно. Сега ще натиснем спирачките, предупреждавам Дел. Невероятна природа. Аз обичам, като караме на такива хубави места, да карам понякога изключително бавничко и да се оглеждам и да просто да поглъщам кадри.
Едно бързо заключение на видеото за това Porsche 911 модификация 996. Това специално е 2002 година. Има доста пакети, това нещо, допълнителни. Тази кола специално. Сега, като комфорт, като екстри, има абсолютно всичко за един нормален автомобил, съвременен. Независимо, че това е 2002 година, вече 15 години. Това нещо, което заснехме видеото, се качихме до Момина скала. С другите 911 модели изобщо не бих си помислил да се качвам до тук. Долу до пътя, да. Тук не че няма да успея, но ще ми бъде трудничко и има риск да счупа нещо по него. Няма да е добре. Затова този автомобил е, бих казал, проходим. И едни финални думи. Искам да благодаря на всички хора, които ни пишат. Много ми се иска да мога да направим всички видеа, за които ни молите, и за модели, и за коли. Ще ги направим. Бавно стават нещата. Наистина всичко го правим в свободното време. И обаче ни доставя удоволствие. Успяваме. Изморени сме, неизморени, не се оплаквам. Напротив, пак ви казвам, това е един отрязък, който като едно истинско хоби с екипа, просто ни е страшно приятно и го правим. По едно видео на седмица, на две успяваме, така че ще направим всичко. Благодаря ви, успех и до нови срещи! Няма да се изцепвам. Готов ли си? Излагахте.